Здравейте, аз съм Скил. Включвам се да ви кажа, че предстои нещо много интересно около мен. От доста време го мисля и просто усещам, че вече момента е дошъл. Та за какво става дума? Става дума за направата на серия от кратки клипчета или нещо като подкаст под името Soul Searching Project. Мисля да започна да се появявам седмично по този начин и да разнообразявам ежедневието ви, доколкото мога, като ви представям интересни истории за плочи от архива на дома на плочата Soul Searching, или по-просто казано, част от моята скромна колекция. Тези клипчета ще са, както казах, образователни, интересни и изцяло посветени на некомерциални артисти и техните житейски истории или моите свързани с тези плочи. Например, как съм намерил тази плоча, кога е станало, някакви интересни факти. Например, кой съм срещнал като съм я намерил. Винаги има нещо покрай някои плочи, така че ще искам да ви ги споделя тези неща. Също важно искам да допълня, че може би това ще е втория модул на тези клипчета. Ще ви срещам с доста интересни хора, които така живота ме е свързал с тях. Ще искам да ви ги представя, защото това са хора с богата музикална култура и не само. Те ще разказват за своите впечатления. Това ще са хора, например, артисти, собственици на барове, на клубове, където ходим и обикаляме с моите хора, които пускаме, такъв тип по-алтернативни плочи в стиловете, които обичаме. Също ще ви срещна с музиканти, художници, поети, всякакви артисти, продуценти, битмейкъри, приятели диджеи, колекционери и така нататък и така нататък. Все хора с едно такова мислене, което някак се липсва на нашето общество в момента. Ще има много неща, така че следете тези включвания от мен. Благодаря ви за вниманието и повече подробности скоро. Чао!